Аз трябва да се взема очилата като цепа. Това фърчат. Пилянки. Виж какво опасно. Да махнем тази кабина от тук. Няма кабина на подпочета от това. Я. Беше пълно догоре. Но се отървем да я махнем. Mm-hmm. И пак има такива малки за пренасяне. Мишо, пренасяме? Те с пъркъсите за баня. Те не са кой няколко сложни за цепене. Ма по много сложници, дето не може да се цепат. Тоест това. Топа няма банцинца. Банцин да бъде. Или ги прерязваш с резачката пак. Хай. Трябва да се проектира една руска, като руските печки. Цялото дърво не се режи в гората, вземат са готове. Паднали направо, влиза от едната врата. И за... може да излезе и през друга. И въпросът да мога влезе цялото, като се изгори по средата и то са отделено. Вейте. И отгоре на печката се спи и може да се направи басейнче. Ай! И там мама снимаш, къде съм изчистил дървото. Има на снимка. Трябва тук в тази линия да дойдеш насам и на зум. Добре, хайде.